Здравейте хора, аз съм Бейс Бройки и Слонината и днес ще реагираме на Жаклин Тежко, Produced by Гръка. Може да съм с хрема, но това не може да ме спре да направя нова реакция в канала. Така, преди да започнем с реакцията, искам да скивам описанието. Започваме. Значи, видеото с Крайт, ева, супер. Асистенти Мария и Валю, Big Up, Studio Buster Bata Pesho, топ звук, Beat и Mixi Master Гръка. Гръка. Гръцко звучене, значи. Започваме. Задай му! Грух! Запомнете ме добре, защото аз съм вашия господар с кучки. Студента! Имам за цел да доминирам над шоу-бизнес индустрията на балканския полуостров. Да режа глави, крака, ръце и всякакъв друг тип. Чух Блест. Семпъл и от Блест, баси, интрото много добре започва, много интересно. Много обичам, когато слагате такива някакви фразички на някакви хора. Много интересно звучи. Студента и той от Плевен, между другото, Big Up за студента, много див маняк. И Big Sean, много яко на интрото, Блест. Аз съм хип-хоп психопат. Ти и твоите подобия сте тъпи кранти. Фалшиви сте ми като алкохола на Аванти. Кучко мязаш ми на Дали Лонг Нек. Само дето той не е толкова превзет и май не е на амфети. Сам си пише тъпия куплет. Тебе като те гледам, май не си в разцвет. Чака ли те, to be on velvet. Не знам, хой питай некой рапър за съвет. Аре кажи са, шо си ти такава и шо... Чакай, стоп малко. Първо да си усила, защото това много яко започва. Явно ще е някаква бив песен, има бив. Усещам, като дис ми звучи от начало. Клипа доста добре започна. И ми изглежда като one take. Много добре. Скрайда много як. Много добре се справя. Скрайда голям. То така стана май, искаш само слава. Кажи ми как заспиваш нощем след като знаеш, че това, което си постигнала сама, не си постигнала сама. Не визирам рапа. А благодарение на своята уста, когато си тъпа и не ставаш, просто с рап не се занимаваш. Пуснах те на татко ми, вика спри го това. Ще получа супер тежка уртикария. Мания е бабката, ма кожата го засърбя. Знам, че той адис те разрева. Няма какво да стане от тебе, защото си гаден глист. Камъка на моята зодия е аметист. Аре, вземи се, откажи или друго гадженци си намери. Аре, хой, потърси. Ама и той трябва да е рапър, да ти дръска чат пат некой текст. Сеш се, лежерно, дори и без контекст. Кво му викаш? Кай, кво му викаш? Обичам те, бебче, драсни тука текстче. Пак аз ще ти се ублагодаря с секстче. Ти си персонажа Минди от... Чакай, че ми падна микрофона. Мисля, че разбра за кого е този дистрак, много добре. Женския хип-хоп се развива, доволен съм. Бифа винаги е полезен. Айде, телешко. Бепче, драсни тука текстче, пак аз ще ти се ублагодаря с секстче. Ти си персонажа Минди от текстовете на каската. Минавам те с мокра кърпа и отмивам ти украската. Аз може да взимам пари от мама и от тати. Ма сей се, че мене никой не ме клати. Прази, каквото искам, живота дал ми е лимони. Ми ще ги изтискам, после с тях си правя лимонада. Знай, че сама си водя аз парада. Всичко става, както Жаки каже. Нема как некой да я смаже. Не мога да те разбера, честно, що го правиш това? Така ли е по-лесно? Само че за тебе това не е полезно. Присъствието ти в БГ рап е просто безполезно. Не става въпрос кое е по-лесно. Става въпрос в този живот кое е свестно. Е ти май не си от свестното. Така като те гледам, личи че си от лесното. Някаква уж ти влиза супер тежко, а цялостното и държание е супер смешно. Пее за пиштови и някакви муети, а тя е тая дето плаща текстовете си с минети. В лицето мязаш ми на смазан бифтек. Отпред и отзад си плоска кът мертек. Току-що преживя лирически кютек. Все пак завършила съм енгедек. Накрая много закова. Ева. Така. Значи, първо, микси мастера, бита, топ, аранжимент, топ. Присъствието на Жаклин, топ. Камера, скрайт, топ. Единствено, и имаше доста интересни пънчове. Единствено, според мен можеше малко повече флоу. Малко повече. Имаше моменти, които наистина там с каската много добре влезе флоу. И да,
Добър е фола, но можеше малко повече динамичност, но това е въпрос на вкус. Защото и така е яко, и така яко звучи. И е груви. Усеща се грува много добре. Единствено може малко повече динамика според мен. Чакай да ударим един коментар. Ево. Много се радвам, че има нови попълнения на българската хип-хоп сцена при жените. Супер е. Така, ако ви хареса тази реакция, може да харесате клипа, да се абонирате, да коментирате, да шерите, знаете ги всички процедури, камбанки, мамбанки и така нататък. Абонирайте се за канала на Жаклин. Чуваме се! Круу!